Още едно ще прочета. Чака в утрото мразовито изгрева едно момиче. Нещо пак ще го попита, мислите на ум изрича. Гушва ги в пълтото топло, зазнат те до потре перва, а вълните са стихи, вопли, миговите тъга от перват. Хоризонтът плава тихо, акват устни на момиче. Клепки трепват колебливо, в края им сълза потича. В нея слънце се оглежда и разбира, без да пита къще огнена надежда. Ще промуши в шепа свита, после чело ще издигне, а вълните брега ще плискат. На момичето ще смигне нещо в шепа, то ще стисне. Ще прочетем още едно за свободата. Това е анонимен писателя. 10 плюс са оценени. Свободата е безгранична, щом вярваш силно в себе си и в своите мечти. Свободата е красива, когато влагаш всички сили, за да я постигнеш. Търсим я, вървим след нея, а сякаш все повече се отдалечава. Благодаря. Някой друг желая ли да се представи? Ще ви представя моят дебютих със стихотворение на Ричелин Жанчев. Това е стихотворение за художник. Ще ви цитирам по памет част от него. Той влезе и се спря на прага. Погледнаха по празните стени. Погледнаха по се сочи от влага, от пирони, от сукначини. Това е първата част. Той влезе и реши, всъщност това е по-нататък, решава да украси цялата стая с картини. И втората част вече и картини по нея закачи. Закачи по мъртвите пустини, залези и пътища и сняг, небеса, дървета, небеса сини-сини и слънца червени като мак. Това е втората част. Браво! Тази книжка може би я знаете вече. Ще има трети брой. Ще го представим. Ще го кога. Всеки може да участва в книжката с някаква проза или поезия или рисунка. Сега ще прочита нещо от нея. Делян Тодоров. Живот на пълни обороти. Аз рими пиша вместо ноти, с които съживявам и роботи. Системата работи, съсипвайки животи. И то е със сърце голямо, съзнание необуздано. Усещам женско рамо и вече времето е спряно. От лъжата мене ме е гнус. Толкова бъдете истински, за да я засрамите дори и Исус. Елена Белчева. Мъжете охладняват се сента. За зимата не ми се мисли даже. Косите по инстинкт ще разплета, да не премръзна в сянката на плажа. Пресипналата нощ ще приоти сиропните ми спомени за вяра, но чувствата пред пътните врати с невъзмутима трезво ще разкара. Ще тръгнат в неизвестното и те. Смирено следината ще покълва и щедро ще разкрие деколте най-чаканата истина на безмолвна. Животът ми устив ще окуси на троската от спомени полята. Ще трепнат тихо слънчеви брези, докоснати от нежност непозната. Кръвта като тъга ще изтече и бликне само обич безметежна. И утрото ще смигне с оче,
Очудено светът ще вдигне вежда. Осъмнал в благодат и зарево, надраснал всеки порив безразсъден, покой, възторг, избъднато сведно, прошепвам със сърцето си да бъде. Някой друг желая ли да се изяви? Имаш? Да. Това си е мое лично. Няма да го чета от книжки, тъй като самия тук се чете. Лишото, слънцето залезе и настана тишина. Кажи ми,